Здравейте отново, вие сте с Дневникът на Венета. Днес си говорим по темата с колело или мотор на пътя. С Мартин и Владимир вече научихме много за йерархията и правилата в мотоклубовете. Сега е време да разберем и как стоят нещата при велосипедистите. Затова съм поканила тук при нас и Иво Делин, председател на сдружение Велоеволюция. Добре дошли! Казаха ли рекламите, че сте стигнали с колело до морето? Колко време ви отне? Ние, тъй като направихме малко обиколка на България, направихме маршрута за 5 дни, като първоначално го бяхме планирали за 4, но решихме да обиколим малко повече. Но аз не смятам, че това е някакво геройство. Доста хора са го правили вече от последните няколко години. Стана нещо като традиция, малки групички да ходят до морето или да... С колело. Тръгваме от София до морето с колело. Да. Първо ми звучи доста рисковано, че ще ни блъснат колите. Второ, откъде толкова сили да въртиме педалите толкова време. А и жените, както имат толкова много багаж, къде се държи на колелото багажа? Ние направихме грешката да сме сраници, което наистина не го препоръчвам на никой, да кара повече от няколко часа сраница. Затова се ползват или дисаги, или велоремаркета, но ние бяхме сраници. На гърба през цялото време? Да, тежи, доста неудобно е, протриваш се, но, както казах... Тази обиколка на страната колко града включваше и тръгвайки от София, на къде се насочихте? Ние си предвидихме маршрута така да ни е по-лесен, по-равен. Тръгнахме Пловдив, Чирпан, Стара Загора, Нова Загора, Ямбол и Бургас, като идеята беше да караме полуспоредни на магистралата пътища, които вече, преди това са били първокласни, сега вече са второкласни, тъй като магистралата ги е изместила и бяха по-малко натоварени. В тази група имаше ли и жени? Не, ние бяхме малка група. По същото време с нас по два алтернативни маршрута тръгнаха още две групи. Мисля, че в една от групите имаше и дама, която караше. Другите две групи тръгнаха по подбалканския път за Бургас. Защото жените по принцип не са много издържливи. Не е така. Не е така, ама само една дама е пътувала. Така, едните стигнаха за 3 дни до Бургас, другите за 5. Жената за една седмица. Не, че искам да кажа нещо лошо, но ние си знаем възможността, нямаме колкото мъжете. Вечер къде спяхте? Миналата година трима младежа тръгнаха рано сутринта от София и стигнаха към 1 вечерта в Бургас. Но това вече е доста сериозен... Публиката не вярва, чувам възгласи, че е невъзможно. Има клипчета по социалните мрежи, записали са се, даже са се отклонили, защото не са имали вода, са направили една обиколка от 20 км да търсят водата. Може да се направи, но не е за всеки. А с какви екипи карат? Имате ли специално, как да кажа, както тяхното облекло е с специални така твърди неща за... Това от екипа протектори са. Но много несериозно излиза от днес от моя страна и от Пепи от страна, че се интересуваме за облеклото на мотористите и хората, които карат колела до морето. Но имате ли нещо по-специално? Все пак да го изясним. Ползваме стандартни спортни дрехи, дишащи материи, които не запотяват, бързо се изпарява водата от нас. И другото, което е особено за извънградско, доста ярки дрехи или светлоотразителни жилетки. Ние бяхме с жилетки на раниците отзад. Мога да кажа, че на права линия се виждахме от над 2 км. Което е било добре, за да може всички шофьори отдалеко да... Това е най-важното, да сме видими на пътя. Иначе... А в София как е движението? Шофьорите имат ли достатъчно толерантност към вас? Има ли велоалеи? В София, и както в големите градове, последните няколко години виждаме така, да се каже, че шофьорите стават по-толерантни, но все още има доста над какво да се работи. А велоалеи? В някои европейски столици аз съм чувала, че можеш да стигнеш до всяка една точка по тези велоалеи и хората свободно си се предвиждат с колело. Копенхаген е най-развития град в велоотношение. Там даже около 47% от всички пътувания в града стават с велосипед. Ти сега, ако решиш да отидеш на работа с колело, можеш ли от вкъщи до работа? Всеки ден ходя на работа с колело. Има как да минеш
По велоалеи или не, по велоалеи улиците, в София, както и в другите градове, почти няма. В София покритието на велоалеите е около 50 до 60 км. За сверка пътищата са около 3000 км. Мисля, ние нямаме 1% велоалеи спрямо пътищата. И дори там, където ги има, според мен на хората не им е ясно за какво трябва да се използват. Има майки с колички, кучета се разхождат, даже без каишки. Нормално. Затрудняват ви, според мен. Затрудняват, но това с времето ще се изчисти. Най-ползваната велоалея, която е по булевард Борис III, вече хората свикнаха, ходят си от страната за пешеходци, велосипедистите си карат от страната за велосипедистите. Това за 2-3 години тази велоалея се доказано, че е качествена и хората си намериха мястото. А имаш ли специална каска или нещо, което да помага за твоята безопасност? Защото въпреки толерантността, за която ти ми казваш, аз съм притеснена. Последните дни се разрази един такъв спор и в социалните мрежи. Трябва ли ни каска, за да караме? Аз съм на мнение, че не ни трябва. Велосипедните каски не са качествени, не са здрави, не са толкова силни. Доказано е, че при удар от автомобил каската не помага в нито едно отношение. Да. А очилата сега, тези, които те са част от екипировката или? Да. Специални за каране на колело? Специални, спортни очила. Аз лично си ги подбирам такива, които са с по-добър контраст, така че да виждам повече, така да се каже. Относно каските, повечето пъти те дават едно чувство за сигурност, което е фалшиво. И когато велосипедиста се чувства по-сигурен, то най-вероятно и той ще кара по-смело на пътя, което не е целта. По-смелото каране на пътя по-често води до инцидент. Затова аз препоръчвам хората да са на щрек, да карат нормално и внимателно, не да разчитат на каска. Единственото, което аз препоръчвам е по-ярки дрехи, които да се виждаме по-далече. А сега това е специална тениска на вашия клуб ли? Има надпис такъв, който да. А колко хора членуват в този клуб? В момента активните членове са около 50-на, може би, до 100. Само 50? Но не търсим членска маса. Последователите са ни хиляди, мога да кажа. Имаме 2 големи велосипедни групи във Фейсбук, които са над 5000, другата над 8000. Когато правим събития, се събират по 2-3 хиляди човека. За дрехите още малко е важно да уточним това, което казахте, че когато сте пътували към морето, сте сложили тези жилетки светлоотразителни на самите раници. Те специални ли са тези светлоотразителни жилетки? Специално за откъде могат да се вземат? Защо е толкова важно да се ползват? Какво друго може да се ползва? За раниците има едни покрития, които са доста хубави, които са светлоотразителни, с стрелки, така че интуитивно човека за тебе, който те изпреварва, да знае, че трябва да те изпревари отляво. Проблемът е, че в България не съм намирал да се продава такива. Всичко, което сме си взели е отвън, от чужбина, така да се каже, си го поръчваме. Иначе тогава си карахме с съвсем стандартни жилетки светлоотразителни, които са за по 2 лева на бензиностанциите. Просто идеята е да се вижда. А самият изблъскал ли си с такива некоректни шофьори, които да се опитват да те изблъскат от пътя? Ето сега с вълците тук говорихме, пък и той е известен този случай в цяла България за този шофьор, който изблъскваше мотористи от пътя. Вие много се умълчахте, включите се по-активно и вие. Ми можем да се включим. Сигурно и той е имал имал ли сте такъв случай, в който с агресивни шофьори? Има такива шофьори, които умишлено искат да те изблъскат от пътя? Има и такива, които умишлено са ме засичали. Как си го обясняваш това нещо? Каква цел? Това някакъв адреналин ли дигат по този начин или не са добре част от шофьорите си мислят, че пътя е тяхен. Като притежават кола, си мислят, че притежават пътя. И по тази логика аз му преча. Понякога аз съм по-бавен, не мога да карам постоянно с 40-50 или нагоре. И той си мисли, че аз му преча на пътя. Не осъзнава въобще, че аз съм една кола по-малко на пътя, избирайки да карам велосипед. И пречейки му, той се опитва да направи моят живот по-труден или по-черен. И как реагираш в такива случаи?
на ум и продължавам. На ум, какво, някаква положителна мисъл или го благославяш? Много От другото благославяне, дед не е за ефир, да. Да, не е за ефир. Естествено, има случаи, където и аз се изнервям, опитвам се да го снимам, после поне да го Има ли знаят. къде да се качи в интернет пространството, както да. те популяризираха този шофьор с колата, който изблъскваше мотористите? Вие имате ли си такова място, където да... Нямаме специално място, но наскоро видях, има един сайт, който предоставя възможност всеки с смартфона си да снима неправилно паркирали коли, да. Нали, И на там може да белалей, се на качват пешеходни такива пътеки. снимки. И с идеята шофьора да се види и да се извини. Нали? Те търсят извинения от шофьора. Аз лично съм го търсил от доста хора, които не спазват правилата за движение спрямо мене, включително и инструктори на учебни автомобили. Повечето пъти са ми се карали, са ме заплашвали да ме бият. Нали, понякога... да ти се извиня. Понякога се случва, нали, да осъзнаят грешката си, да ми се извинят, но има и точно обратните случаи. Очевидно мотористите и велосипедистите са най-незащитени на пътя и ако за обикновените шофьори една лека катастрофа се свързва предимно с малко главоболие покрай посещението в автосервиза, то за хората на мотор или колело същата тази лека катастрофа може да се окаже с фатален край. За да разберем доколко са защитени правата им на пътя, днес сме поканили и специалист. Нека посрещнем с аплодисменти Илия Тодоров, юрист в Българска асоциация на пострадали при катастрофи. Добре дошли, заповядайте, слушате разговора. По какъв начин вашата асоциация помага на потърпевшите? Помагаме им така, както е необходимо. Това, от което имат нужда. Оказва се юридическа, психологическа помощ, в зависимост от случая. И психологическа помощ ще търси? Разбира се, да, има различни специалисти, които в какво се изразява тази травма? Ами, най-често става въпрос за сериозна травма, когато не иска се има това да се качат смъртен случай в семейството. Когато, особено тежки са случаите, когато малко дете загине, родителите загубят дете. Има това, което казахте, много случаи, в които пострадал при катастрофа изпитва страх да участва изобщо в движението. Особено пък ако е пострадал като пътник или като водач, не иска повече да се качи в автомобил, в превозно средство. И съответно има различни подходи, за да бъде улеснено преодоляването на тази травма. И вие им помагате и по този начин с специалисти, с разговори? Имаме горещ телефон, който е отворен 0717 112, на който звънят хора, загубили близки или пострадали при пътни инциденти, на който могат да получат помощта, от която имат нужда. Безплатно ли е това, което? Да, абсолютно безплатно е. Голяма част от пострадалите не знаят правата си изобщо. И всъщност специалистите ги съветват и консултират как могат да потърсят правата си и да получат това, което им се дължи. А може ли да ни разкажете за последния случай, в който са потърсили вашата помощ? Случаите са десетки всеки ден. Конкретно последния, не знам кой е хронологично последния, този, който ви направил впечатление? Ами, много често се случва да има... история свързана с моторист или с човек с колело на пътя? Ами, имаше тежък случай с моторист от Пазарджик. Предполагам, че гостите са наясно. Момчето загуби ръката си. Беше бутнато от автомобил и в последствие друг автомобил мина през него. Вследствие на което той загуби ръката си. Случаите с малките Пауло, Петю, те също бяха... В Стара Загора, когато шофьора уби момченцето на пътя. Във връзка с това, гостите вече споменаха най-честия проблем и трагедиите, които се случват и с мотоциклетисти и с велосипедисти, са именно от невнимание и от това, че най-често другите водачи на по-тежки
МПС-та не ги забелязват. Във връзка с това пък искаме да подемем така една инициатива за законодателни промени, свързано с това малките велосипедисти, тези до 14 годишна възраст, през цялото време да са с светоотразителна жилетка и каска, за да... Макар че за каската той каза, че няма кой знае каква сигурност при карането на коляно. Да, но когато става въпрос за малко дете, дори едно невинно падане може да се окаже сериозно и да предизвика тежки последици. А тази задължителна разпоредба, в която всички коли трябва да караме с запалени фарове, по някакъв начин допринасят ли за това да са намалели пътните инциденти? Статистиката до миналата година беше доста положителна. Всяка година загиналите бяха все по-малко, като единствено през 2014 се получи обратното. Статистиката отново се влоши и загинаха повече хора, отколкото през 2013. А вашето впечатление какво е? Дали това помага с тези включени фарове, с които караме? Помага ли по някакъв начин? Би трябвало да помага, но има и доста участници, които не спазват тази наредба. Съответно, нормалното поведение на пътя е да им се даде знак. Някои реагират, някои се съсрат, че им даваш знак, нали, включи си фаровете, сигнални средства или други. Но забелязването в плътния трафик или в София или на другите населени места, плътният трафик, в който сме принудени всички да караме тип задръстване или нещо друго, когато цялото движение е спряло, целта на велосипедистите и на мотоциклистите е да преминем и да освободим възможност, място и трафика да го облегчим по всякакъв начин. И заради това и моторите минават между колите, минавайки най-отпред на светофара. Те по този начин гарантират още едно място за кола в колоната или едно място по-малко, съответно по-бързо да се изнесе колоната. На светофара, разбира се, моторите са много по-бързи от всички коли, дори и от автобусите от градския транспорт, и се изстрелват напред и освобождават движението след себе си. Велосипедистите също, минавайки не по пешеходните пътеки, където доста... Само да направим едно уточнение. Ти самия запознат ли си какво е ускорението, каза за моторите и за колите, какво е ускорението, което се получава там от 0 до колко секунди се измерваше? От 0 до 10 ли беше? От 0 до 100 км в час е при колите, за мотоциклети стандартно от 0 до 120. Мотоциклета в по-голям клас може да се ускори по-бързо от Формула 1 за 3,7 секунди. От 0 до 120. Като имате предвид, че първа предавка на някой от тях стига до 120. Така че абсолютно това е голяма глупост някой да се състезава с мотоциклет, автомобил с мотоциклет или нещо такова. А има ли такива? А и не трябва да се прави, защото повечето случаи завършва с много трагични последствия. Но сигурно има такива мерки, които искат да се състезават. Има, да, доста са, но това е глупаво. Не го правете, защото смисъл е никакъв. А на светофарите често сме свидетели на подобни неща. Това някакви болни амбиции ли са? Комплекси? Ние не можем да преценим какви са амбициите на водача. Ние го правим за наша безопасност. Ние не искаме да сме между колите, където аз може да съм между две коли или между повече от две коли. Едната ме е видяла кола, съответно. Единият шофьор е културен и има си поведение на пътя, оглежда се в огледалата и знае, че за моето присъствие. Другия шофьор може в момента да не ме е видял, третия може изобщо да не го интересува дали съм там. Аз го правя за моя безопасност, да премина между тях, да съм отпред, където те ме виждат много по-добре и аз много по-бързо преминавам и освобождавам моето присъствие и тяхното, намалявам възможността за инцидент. Заради това се правят и такива маневри да бъдат на безопасно разстояние от колите. И преминавайки между колите, някои шофьори са сърдити съответно, някои са с недобро отношение към нас, някои правят път, за което мога само да ги поздравя. Отместват се от пътя, правят ни път да минем. Някои нямат такава култура. Ние за това и не правим особена преценка на шофьорите. Ако трябва на всеки шофьор, движейки се, свършиш някаква работа в града, пътуваш до работа или свършиш работа, ако на всеки, който не ти даде път или ти направи по някакъв начин лошо впечатление, ако се замислиш за всеки, денят ти заминава, а ти си всъщност на мотора, искаш денят ти да е хубав, тръгнал си да се чувстваш добре, караш за здраве, за спорт, за самочувствие. Колелетата и мотоциклети са мобилни средства за предвижване, което е много хубаво нещо.
Добре, следва кратко прекъсване за реклами. Напомням ви, че ако искате да бъдете мои гости, трябва да се свържете с екипа ни на телефон 0888 410 309, да ни пишете на имейл veneta@tv7.bg или да посетите страницата ни във Facebook Дневникът на Венета. Не сменяйте канала, защото се връщаме съвсем скоро.